Така, Тръмп, както обеща, че ще блокира Армунския пролив от другата страна, вече е блокирал. Какво означава това нещо? Означаваше, че тези кораби, които досега минаваха Армунския пролив, който го пускаха иранците, сега американците няма да го пускат да минава. Тези, които ги плащат на Иран, примерно, и пак минават, и тях няма да ги пуска. Какво означава това нещо? Значи петрола се дзига пак. Пак ще имаме проблеми, пак ще се дзигат цените. Освен това нещо, Иран заяви, ще следи корабите на американците. Ако направят някаква грешка или пуснат някаква ракета, нещо го направят, веднага ще ги удари и ще ги потопи корабите. Така, израелците почват да се готвят за втория удар, нали? Затягат си войските и т.н. Само чакат Тръмп да каже в атака, нали? Като ви кажа. Значи, от тук нататък другата новина, който го има. Тръмп не е бил доволен от приказките на римския папа, защото по време на преговорите римския папа го казал, че няма нищо против, примерно, някои държави като Иран да си имат ядерна оръжие. Щом Америка го има, що да няма и Иран, примерно, ядерно оръжие. И нашия Тръмп не е доволен, почна да приказва там някакви глупости срещу папата, че папата бил либералист, не знам какво, не знам що. Папата отговорил, че няма да влиза в дебати с Тръмп. Той има много по-други задачи, който, нали, да се възстановява мира в света и т.н. и т.н. И най-последната новина, както се казва, предполага се, че в четвъртък ще седнат на вторите преговори, дано да седнат и да се разберат. Ще видим какво ще стане. Ами за сега това е. Ако ви хареса, споделете, лайк и репост. Благодаря ви.